Здравейте, мои млади паравани, и добре дошли в поредният епизод на Call of Duty 2. И както може би знаете от последния епизод, вече сме на американската част от кампанията и нека направо продължим да играем вместо и Барбора глупости. За последно завзехме плажът на Нормандия и започнахме да навлизаме във Франция. Действието развива през началото на юни 44-та. Тъй има следващата мисия. Два дни по-късно. 7 юни 1944-та. 06 часа и 10 минути сутринта. Point du Hoc. Вали дъжд и е... Що го да е топло? Студено даже. 60 градуса може би е студено. 60 градуса може би. Добре, със същото оръжие съм. Това е много добре. Вау, добре. Трябва да пазиме барикадата, обаче тия са стабилно ни напъват. Леги, даже димка си пускат копърт. Лов, рект. Опа, от другата страна сега. What? Оцели го, бе. Fuck. Това не мога оцеля тук. О, барч! Е, това е. Само да не ме убият тия гранати. Молим ви са... Че си усиля звука, че нещо не чувам. What? Единственият проблем, който имам с старовремските оръжия от Втората световна война е, че имат прекалено голямо тяло оръжията и... супер много... Супер, вижте просто колко голяма част от екрана ми заема барч. Мисъл... Прави прицелването на... What? На моменти прави прицелването бая трудно. О, шит танк! Fall back and defend the orchard. Добре. Не искам да се бия с този танк. Принципно, може би няма да е много голям избор. Просто е много голямо тялото на оръжието и не мога да следвам движещи се мишени. Това е нормално, да е смисъл. Това през това, през втората стона не е имало удобства като Red Dot сайтове, Holographic сайтове и такива неща, които ще видите в следващата игра, Modern Warfare. Умря ли, бе? Двамата са живи, добре. Вау. Ще трябва да имам повече гранати, очевидно. О, шит. What? Че я се дръгна малко по-назад, че нещо... Окей. Отивам, брат. Трябва да прикривам нашата с картечницата горе на втория етаж или първия етаж. Втория етаж. Къде е стълбището? Ето стълбището. Идвам, пичуем, все притесняйте. Оп! Убих един от нашите. Добре. What? Той е наш. Не подсей по нашите, брат. Отиват с танкче, което не е благоприятно за нас. Ни най-малко.
Oh shit. Fall back and defend the point. Добре. Нещата стават много брутални. Добре, да, шит, много я усагвам. Я усагвам. Стрелям като пълен малумник. Ама то нормално, не съм загрявал, защото това ми е. Първият епизод, който имам за днеска, тъй че. What the actual? Яща граната, копелета. What? What the fuck? What? Не, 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 не! Къде бе, синко? Опа, и не си мой чуме. What? What the fuck? Баги тия всички влизат на меле, човек. Това е втора световна, бе, пичуя, не е първа, като всичко да играе на меле. Да. Все още трябва да се махнем, няма метна на граната и там за всеки случай. Fall back and defend the point. Тия нещо много ни избутаха назад. Това не е хубаво. Никак даже. Пичуя, искам аз да мога да си намеря хубаво местенце да... What? Не, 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 граната! Лол! Чуе! Танка, танка трябва да унищожим, пичове! Имат шибан сапорт, с много голям сапорт с този танк и това не е хубаво. Ние хубаво ще убиваме пехотата, ама ако не мога да убиваме танка, его танка ме соли вече. Соли ме. Майка ви немска, бе. Него трябва да убиваме танка, човек. Без това да убиваме танка, нещата стават много лошо. Да, Тайгър танк! Добре! Добре, добре! Тайгър танк ще ми пуснат, смисъл. О, фак. Защо да не ми докарат в Тайгър танк, бе, човек? Да, бе, идвам, бе, брат. Идвам. Ти е супер на унизбо. 5 минути още трябва да ги чакам. Добре. Окей. Добре, а... Ние нямаме никакъв начин да се оправим с Тайгър танка. Пичове, ако не се стегнете и не намерите базука, ще го издухаме. Ама така ще го издухаме, че направо ще го претъркаме, разбирате ли? Ох! Гледайте ги оттам, бе! Още 4 минути малко. Много мраза мисии, в които трябва да правя нещо за време. Която и да игра. Много, много противно нещо. Поне ме... Привидно им е достатъчно под шуми. Но тия танкове, човек. Тия танкове.
Тия шибани танкове, човек. Ох! Това не беше приятно. Това беше нещо много голямо, което падна до мен. Да, танковете ми се приближиха прекалено много. И сега пак трябва да се дърпаме назад. Защото нямаме никакви противотанкови оръжия. Що да имаме? Я се къшна е тук, а? Какво ще кажете? Здравей, здравей, здравей. Ох. 2 минути, пичове, още 2 минути. What? Кой го пусна това тук при мене, бе? Ти човек, какво правите? Фак. Разреждай. Okay. Общо след това оръжие, барто ще има 2 минуса, които, нали, които може би ще ви направят впечатление. Единия е... Не виждам там какво не стреля, ма е танка. Томпсън трябва да си дадам по-близо. 20 куршума има и... Презареждаш по-годе бавно. Шире секунди, момчета! Тука сме, тука сме! Помощ! Хелп! Хелп! We need help! Seriously, the Germans! The Germans are attacking from every direction! Яш граната, яща на там гранати! Не мога да убия никой вътре в танк. 6 секунди! Трябва да изчакаме да оцелеем още малко. Гръмнете танка, нямам патрони. What? Nice! Това беше много, много, много напечено. Yeah! Yeah! Nice! Епични сме, сержант Рандъл, нали? О, и шърманите ни. Голямата Берта. Ха-ха! Голямата Берта, тъмпъра, краудтитъра. Найс. Дайте, момчета! Искам с това да съм следващото ниво, ако ми... Примерно... Окей. Okay.